Ще правя пранк на мама, че тавана ми е рухнал. Приготвила съм ето това видео, което е направено с изкуствен интелект. Сега ще ви го пусна. Тя е от татък. И ще кажа, че просто докато съм гледала, докато съм си снимала някакво видео и тавана ми е паднал просто, рухнал е. Затова ми пожелайте късмет, като имаме да я пранкваме. Много се надявам да се получи, затова ще скария няколко телефона и ще използвам другия телефон за снимката. Let's go! Мамо! Мамо! Моля ти се, ела за малко, ела да ти покажа нещо. Снимам го на телефона ми. Остана да ти казвам, че си я поспокойно. Моля ти, не ми се карай. Нищо съм направила, чувай. Дай да ви да коства. Тавана ми просто рухна, гледам си видео. Не. Ти сериозна ли си? Къде? Покажи ми. Къде? Ще набия. Мамо, на предния кадър бях скрила камерата, защото ти правих пранк, като път е лепната на камерата на гардероба, буквално Кой ти гледа гардероба, бе? Ти наред ли е цялото положение? Да не кажа добре ли си? Температура ли имаш? Дай да те проверявам. Направо инфаркт ще да получа. Радвам се. Наказана си. Докато не падне тавана. Разбра ли? В момента, в който падне тавана, и наказанието ти се отменя. Айде. Джеси, скачай! Бий по тавана да падне. Мама, я да кажеш да видим хората. Здравейте. Искате пранк? Here is Тавана the prank. пада. Ти нали видя снимка? Еми да. Ето, паднала и видя ли? Видях с всичко, мебели, телевизор, всичко. И изобщо не ми дойде на ум, че ние летви на тавана нямаме. Това е изкуствен интелект, мамо. Научи се Този вече. изкуствен интелект ще взема да го бъгна. Изобщо не ми е приятел. Чао! Хайде, чао.